Ученическите лагери по Черноморието от преди години, когато картите бяха за 14 и повече дни, а цената им не повече от 30 лева. За тях се спомня Вълчо Костов, който 46 години е отговарял за почивните бази на учениците от Кърджали. Същият възрастен мъж, който сподели рецептата си за здраве и дълголетие, днес ни връща назад във времето. Ежегодно пращаме по 25 000 деца на почивка. Разбирате ли, от 70 000 ученици, 25 000 души бяха на почивка. Сега не може да идете едно, всичко е разсипано. Заедно с посудата, заедно с леглата. За една вечер с багери свалиха базата в Равда. Цените на картите. Първото дете плаща първа такса, която такса е равно да около, така, не повече от около 20-30 лева. Предположим, 20. Второто дете плаща 50%. От таската, третото дете, ако имат, нали, трето дете, което имат, то е безплатно. Безплатно. Първо бяха 21 дена, после станаха 14 дена и така че сега вече няма и толкова. Гости на кърджалийските бази са били и деца от чужбина. За тези заслуги Вълчо Костов е отличен. Аз съм почнал граждан на три държави. Кои са? Чорло от Турция, Кърдидис, Гърция, Измайл, Украйна. Днес почивна база на Равда има. Тя е собственост на еднолично акционерно дружество от хотелски тип, като тази година цената на ден за дете е била 22 лева.